Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че можете да използвате промокода PACTA за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. Също така отдавна не съм ви напомнил, че с PACTA имаме тетрадки. Знам, че в училище има предмети, по които много пишете, така че ако изпишете сегашната тетрадка, следващата може да бъде една от нашите. Това ще бъде къщата, която ще купя сега. Интересно е нейното име обаче. Къща, която крие нещо. Какво ли ще крие? Нека я купим и да разберем. Така като гледам... Малко не ми прави приятно впечатление тези графити по стената. Дали пък не крие нещо лошо? Хора, виждате ли, че има някакви тревички на картата? Които как мога да премахна? What? Добре, няма значение, дайте да вляза вътре и да видя какво ме чака, мале. Окей. Очаквах да има повече неща. В смисъл, той има буквално една мивка, една маса, ъгъл за телевизор и само боклуци. Тук предполагам, добре, не е банята. Защо леглото е сложено така? Мале. Ужас. Окей, имаме баня и то доста голяма. Свикнали сме на по-малки обикновено. Тук имаме долен етаж, който не е кой знае колко малък. Ключа, погледнете, има стая, за която няма вход обаче. Ооо, какво ли имаме тук? Я да видиме. Така, някакъв диван виждам. Леле мале, това ли е скритото нещо в тази къща? Малко да разчитя само боклука. Така, нека това го изкарам навън. Мога ли да го изкарам? Или поне да вляза и да го върна пак? Уоу, окей, това се получи. Този диван се оценява на $980. Еха, тази картина за 56 000. What? О боже мой. Ами, само да ви кажа, аз само с продажбата на тази картина мога да забогатея. Сега, ако ми кажеш, че и това долу струва толкова пари... Не, $120, фак. Добре, ударих мега джакпот. Само че това, което ще направим в днешният епизод, е да оправим само горният етаж, а пък другият път ще се върнем, за да продадем онази картина и да оправим долният. Така че нека сега не губим повече време, а да се заемаме с разчистването. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. И така, ето че сме готови с боядисването и с почистването, а сега трябва да се вземем с оборудването. Първото нещо, което ще направя, е да закупя естествено входна врата, само че искам да бъде черничка. Ето тази. Опаля, поставяме ето така. След което ще закупим и ето за тук една с прозорец. Нека да бъде отново черна. Ето така. Мале, ще се събере ли? Да, събира си идеално. Супер. Трябва да помисля как ще разположа кухнята и хола. Тъй като нямам много избор, тук имам една единствена идея и се надявам да се получи. Първо купувам ето тази мивка и ще бъде поставена ето тук. Реших да я сложа точно под прозореца, за да може тук да сложа хладилника, защото ако я бях долепил до стената, трябваше хладилника да закрива част от прозореца. А пък не искам да седи толкова близо до входната врата. Сега нека вземем и хладилника, вече можем да си го долепим до стената както си искаме, след което ще мръднем това. Ето така. Да закупя едни котлони, за жалост няма да има място за аспиратора, ама няма значение. Тъй като ви казах, че това няма да бъде обикновена кухня, ще закупя диван и масата ще бъде ниска, а не както по принцип сме свикнали да бъде в кухнята с висока маса и столове.
да речем, нека бъде ето този и ще бъде поставен ето така. Ако някой е голям мързел, просто ще се протегне и ще си отвори хладилника от тук. Така, сега ми трябва и маса, тъй като самият диван е кремав, ще закупя и масата в такъв цвят, ето така. И сега това, което ще направя, е да поставя един телевизор отсреща на стената. Няма да бъде точно централно срещу дивана, тъй като ако го направя, телевизорът ще се наложи да стърчи лекичко, ама... Така като гледам, всъщност не е зле. Ще мога ли да поставя една закачалка тук? Не. Добре, това значи, че закачалката ще бъде ето тук, за да може да бъде възможно най-близо до изхода. А това, което ще поставя тук е... Ето това маничко шкафче за обувки. Добре хора, това са основите на стаята, сега е време да добавя и малко детайли. И така, готов съм с стаята. Първото нещо, което ще видите като я отворя, е ето тази стелка с Welcome, тъй като доста дълго време не я бях поставил. Та, след което отясно имаме огледало точно до входната врата. Това е шкаф за обувки, който още преди сложих. Малко килимче, един рафт за книги, на него наредих няколко книги и тази папка с документи и тази кутия. След което, като се обърнем, виждаме невероятният хол кухня. Тук реших да добавя този нестандартен килим и мисля, че си пасва идеално. Тук имаме шкаф, върху който имаме две снимки, DVD плеер и две цветета. Добавих едно барбаронче, ей така. Отзад имаме тези две невероятни лампи, които ако ги изключа, просто не изглежда чак толкова впечатляващо, обаче с тях някак си блести. Също така, ако не сте забелязали, съм използвал различни лампи за тавана този път и мисля, че се получиха доста добре. В кухнята добавих този чайник, тази кърпа, това кошче и тези тук джунджурийки. Това е като цяло стаята, нека се завъртя сега, за да видите абсолютно всичко. Мисля, че се получи доста добре. След като сме готови с нея обаче, трябва веднага да се заема с спалнята. За да се направи такава дупка на стената, колко ли трябва да чоплиш с пръсти? Доста бързо я боятисах и изчистих. Сега веднага се вземам с леглото, защото то е най-важно. Трябва да бъде голямо и мекичко. Затова тези тук отгоре подредените не ги гледам. Това вече съм го купувал и това съм купувал. Нека този път пробваме с това плюсче. Отгоре, както виждате, нещата са в лилаво и леко розовко. Еха... Колко готино изглежда! Тук сега имаме едно невероятно пространство за един огромен гардероб. Нека избера някой обаче, чакайте. По принцип вземам този или ето този, понеже това е най-големият. Ама... Я да видя как ще седи. Мали... Добре, не е зле по принцип. Само че аз и мислех за... Ето този тук, къде отиде. Така. Не, кой знае колко голям. Но пък седи добре. Няма да го лепи за стената. Ето така. Мога да взема ето това нещо за телевизора. Само че, въпреки че го взех, той ще бъде окачен. Защото когато е долу, и не е много удобно да се гледате, тъй като трябва да си правите главата ето така. А когато гледате така, е много по-удобно и отпускащо. Така. Сега ще взема две нощни шкафчета, които ще долепи обаче до стената, а не до леглото. Това от едната страна го взех, сега и от тази. Ето така. Сега разбирам, че леглото не е централно, което значи, че трябва малко да го регулирам. Ето така, сега вече е добре.
Тук по средата, може би, ето този килим ще бъде идеален. Леле мале, колко прекрасна стая направих само. Оу, ламбите обаче не светят много. Дайте да ги сменим и тях. Ето така, наредих доста и цялата стая просто блесва. Уоу, като някакъв подиум е. Сега имам няколко идейки за детайли, но пак ще ги направя зад кадър. Реших този път да направя стаята модерна и да не добавям кой знае колко детайли. Поради тази причина добавих единствено две лампи, тази картина, DVD плеера и тези двете колонки. Само заради осветлението стаята изглежда уникална. А пък като добавим и лилавото с лекото розовичко, или по-скоро това е пурпурно, килимчето... Прекрасно е! И добре дошли в последната стая, която ще оправим за днешният епизод, а именно това е банята. И вуаля! Ето че сме готови с банята. И като цяло, къщата за момента изглежда доста модерна. Особено тази спалня, леле, колко ми харесва. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Отнеми 53 минути, за да оправя само първият етаж. Което значи, че някъде около 40 минути ще съм готов и с долният. Само че, както казах, него ще го правим следващия път. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!